филм Върколак с вампир. Надяваме се да ви хареса. В тъмна нощ Върколак и вампир се срещнали. И станало това! Сега сте едно и другия ден. Да продължим, започвам такива. Първо се разхождате. Ето те! Слънцето! Ето пръстените! Ето Памела. Сега, колко ти снимай се едно... Не, Валери, ти снимай се едно, аз сега се появявам. И казвам, ето те... Ти снимай. Ето те и теб, къде си бил толкова време? Къде си бил толкова време? Ти коя си? Аз съм сестрата на Валерия. Сега кажеш, ти коя си? Ти коя си? Аз съм сестрата на врагът ти. Добре. Слънцето ще тълви. Пръстените. Ето че пръстен. И сега нощ ти идваш. Сега ме убива. Вали, успях да го премахна, но не за дълго. Добре, трябва да се скрием. Хайде. Сега са ти идваш. Кажеш, ето те сте. Къде сте? Къде сте? И казваш, къде е сестра ти? Къде е сестра ти? Къде е сестра ти? Слънцето. Аз съм спръстен. Слака тя. Е така. Гъзу. Махна си пръстена. Едно сега изгаряш. Не! Държи. Не! Правим филм. Не! Какво И вижте, е така. Вампира умря. Сега на сестрата на вампира. Ти снимай. Ти снимай. Ти вече се умря. Сега, моят пръстен не може да се махне. Аз го знам. Сега е твой Моят ред. пръстен не може да се махне. Сега е твой ред. Кажи го на... Се едно се натискате. Се едно се натискате. Сега сме близнаци. Не са за тук. Ехо! Сега се оказало, че аз съм била жива. Снимаш. Айде, носи. Не. Махни се! Сега и двете се сбиха. Търся го! Бягай! Ти! Няма да продължиш да го говоря. Чакай да го спра. Те хване, Вали! Днес дойде денят, в който трябва да си отмъстя за стореното. Все много казваш ти. Днес дойде денят, който трябва да си отмъстя за стореното! Но аз умирам и се съживява. И то хапва. Но ти не мой. Отряскаш ме. Ей, ти не си участвал. Айде.
И сега ти вървиш натам. Айде, простани. Дали си мъртъв? Имаш време да го хапеш. Бе, охапате! Сега назад ти се превръщаш в вълкия така. Паузи по земята, да паузи! Аз в прилеп. Не, ти ставаш на истинските си години. Да. Аз ставам на истинските си години. Как да те направим по-стара? Бабо, ти си вълк. Да, ти си вълк. И ти скажи, Победи! Виж как